Стотици жители и гости на Велико Търново се стекоха в катедралния храм, за да чуят пасхалното богослужение. Точно в полунощ се чу радостната вест. В Бургас храмът Свети Свети Кирил и Методий беше изпълнен с вярващи, готови да посрещнат светлото празненство на Великден. Представители на местното православно духовенство отслужиха пасхална служба в храма. Литургията се излъчваше наживо на две големи видеостени, които предаваха всеки момент от светото събитие. Христос воскресе! Воистина воскресе! Христос воскресе! Воистина воскресе! Да сме много здрави! Честит ни Великден! Да сме живи и здрави дълги години! Стотици посрещнаха Възкресение Христово в храм Свети пророк Илия в Казанлък. Отец Николай отслужи велико пасхално богослужение и поздрави вярващите с Христос Воскресе. С запалени свещи множеството направи обиколка на квартала около храма. Христос Воскресе из мертви, смерти у смерть покра, Иисус Кирило гробе, живот дарова. Христос възкръсна от мъртвите, победи смъртта и дари живот. Това каза в словото си по повод Възкресение Христово старозагорският митрополит Киприан. Днес ни облива Божията обич. Доброто навеки тържествува, защото Христос, веднъж възкръснал от мъртвите, вече не умира. Смъртта няма власт над Него. Възкръсналият тихо докосва всяко добро и вярващо сърце. Благодата му и днес в празничния ден, както преди 2000 години, окриля със светлите думи «Радвайте се!» Възторг и изобилна духовна спасителна светлина излъчва празникът на празниците.